в резултат на направената анкета, установихме, че основният, главният, първостепенният проблем според самите роми, а дори и според учителите, които сме интервюирали, е липсата на финансови средства. На второ място, повече самите роми, които бяха анкетирани, посочват техния бит, техния начин, тяхната култура, и много от тях считат, че е по-добре и предпочитат да се възпитават децата им в семейството, защото някои от тях, малко са, да речем около 10-12%, считат, че няма доверие на учителите. Трябва да се работи преди всичко с родителите. Предлагаме и някакви промени да настъпят в даването на социални помощи на ромите, тъй като и самите роми, много от тях предлагат, около 33%, да се спират тези социални помощи на родители, които не пращат децата си на училище. Обучението по български език. Това е голям проблем. И за учителите, възпитателите, а и за самите деца. Голяма част от тях не владеят български език. Държавата трябва да направи много неща. Тези смесени училища в районите, детските градини, да не бъдат непременно в районите, където живеят ромите, в ромските квартали, а да бъдат смесени групи. Това дава голямо отражение върху ромчетата, понеже те възприемат от останалите деца. Между другото, българският фолклор има една поговорка, че дървото се привива, докато е младо. Така че, направим ли това, въведе ли се на 100% сред ромските деца да ги изпращат в детски градини от 4 годишна възраст, от 4 до 6, както са и правителствените документи, мисля, че ще има успехи в това отношение.